Здравейте, приятели! Както разбрахте, в петък имаше избори в Иран и неочаквано спечели реформистски настроеният кандидат Масуд Пезешкиян, който е бивш хирург, кардиохирург и е с идеите за колкото може да има сериозна промяна в Иран. Големият въпрос, който стои пред нас е по какъв начин неговото избиране би могло да се отрази на международните отношения, на ситуацията в Близки изток, на връзките с Русия и Китай, на връзките с Запада и Съединените щати, защото все пак това ще бъде глобалното измерение. Естествено за иранците важното е това дали този нов лидер ще е в състояние да промени нещо вътре в самата страна което е изключително важно според мен за възвръщането към нормалността в Иран. По информацията, която имам, те или иначе в Иран нещата изглеждат доста различно от това, което се представят от западната пропаганда, но независимо поне за мен не можем да смятаме, че там има нормално функциониращо общество, най-вече с тези религиозни ограничения, които са налагани, но все пак това е собствена култура и собствена цивилизация, която се развива по собствените си стъпки. Заради това няма да навлизаме много конкретно в тая проблематика. Преди да продължа, искам да ви благодаря, че ни гледате и независимо от хубавото време и независимо от това, че можете да сте навсякъде да сте на плажа или в планината. Както виждате, ние ще продължим да снимаме и в почивния сезон и се надяваме, че ще ни подкрепите, като се абонирате за канала ни. Очаквайте съвсем скоро доста интересни теми. Сега вървят изборите в Франция. Да видим там какво ще стане, в крайна сметка. Освен всичко останало, ни предстои срещата на НАТО в Вашингтон. Виктор Орбан, този човек енигма на Европейския съюз, обяви, че подготвя ново неочаквано пътуване, свързано с неговата мирна мисия. Къде ще бъде, те първа ще разберем, защото не е написал в началото на следващата седмица, което ме кара да смятам, че най-вероятно ще лети в Штатите да си говори с или с Байден или с Доналд Тръмп, те първа ще видим, но и там има какво да наблюдаваме, т.е. темите ни продължават да са доста, освен всичко останало, виждате, че и в България въпроса за Украина продължава да е основната политическа дъвка и включително премиера Главчев каза, че сме можели да бъдем посредници, интересни тези се развиват в днешно време. Но да се върнем към това, за което сме направили даденото видео за изборите в Иран. На първо място трябва да знаете, че този път имаше доста по-сериозна избирателна активност. Ако на предварителните избори тя беше около 40%, сега се дигна с близо 10%. Явно доста от хората бяха изненадани, че до втория тур е попаднал. Пезешкиян, който се смята, както ви казах, за реформатор, за човек, който не е от хардлайнерите в ръководството на страната, той бе подкрепен от 16,4 милиона души, докато хардлайнера Джалили бе подкрепен от 13,5 милиона души. Самият Пезешкиян изглежда, че не очакваше точно по този начин да се развият събитията. Имаше малки празненства в повечето градове, където е подкрепян. В същото време Джалили прие по нормален начин загубата в изборите. Учерта се една, бих казал, доста демократична и нормална система за преминаване на властта от едни ръце в други. И най-важното е, че и Аятолаха също Призна всичко и фактически по този начин даде възможност от тук нататък вече да смятаме, че Пезешкиян ще бъде следващият президент на Иран. Той трябва да встъпи в длъжност след 30 дни. Ще има специална церемония, на която той ще бъде одобрен официално от Етола Халиха Меней и ще встъпи в длъжност. След малко ще ви разкажа какво точно може да направи във външната политика, но важното е какви бяха първите му послания. Той каза, че ще бъде президент на всички иранци. И заяви, че ще работи не само за тия, които са гласували за него, не само за тези, които са били и за противника му, но и за тези всичките, които не са отишли до урните, защото и там се наблюдава този проблем с сравнително ниската избирателна активност и опасенията, че легитимността може да бъде ударена. Другото, което обаче бе интересно, Пезешкиян каза следното. Ние сме на прага на големи предизвикателства, трудности и промени, само за да успеем да дадем прекрасен живот на нашия народ. Тоест, той ги предупреждава, че от тук нататък, независимо от идеите за реформи, които има, бъдещето на Иран въобще няма да е лесно. Нещо, което е съвсем логично с оглед на ситуацията, в която в момента Иран се намира и смятам, че от тук нататък наистина той ще бъде изправен пред много сериозни предизвикателства. Много от местните анализатори, които са интервюирани, заявяват, че той може да се окаже мост между държавата и хората и да играе тая роля на смекчаване на режима. Към обикновените иранци, освен това подобряване на ситуацията въобще е в цялостен план в Иран, те първа ще видим. Но за мен, както разбирате, основният въпрос е външната политика. Предполагам, че и вас това най-много ви интересува, защото Иран е ключова държава в региона на Близкия изток и Азия. И може да промени много сериозно геополитическия баланс, ако съответно направи някакъв завой. Каква беше основната разлика между Пезешкиян и Джалили, подхода им към голямата ядрена сделка на Иран с Запада? Докато Джалили смяташе, че вече няма вариант за възстановяване на преговорите и каквото и да било. Фезешкиян, напротив, е отворен към разговори с Запада. Това е свързано и с неговата економическа концепция за възстановяване на Иран. Той смята, че най-бързият и лесен начин е като бъдат премахнати свалени всички санкции върху страната и това ще даде съвсем логично възможности за бързо развитие от тук нататък на економиката на Иран. Звучи много лесно на пръв поглед, но големият въпрос тук е възможно ли е новият президент на Иран да започне такава промяна, да постави началото на нови преговори. Това, което изключително много хора забравят, и имам чувството, че включително и в западните медии анализаторите не показват, е, че не беше Иран този, който започна влушаването на отношенията между Техеран и Запада. А ако си спомняте, Доналд Тръмп изтегли едностранно Съединените щати от ядрената сделка и оттам нататък нещата. Заминаха в тая посока, в която я виждаме в момента. Налагане на допълнителни санкции. Вече след началото на войната в Украина, Иран съвсем логично взе страната на Русия и започна да се сближава и с нея, и с Китай. Като доста повече смятам, че тук имаше значение хардлайнерите да. Натиснат Иран в посока за военно сближаване с Русия и видяхте колко много оръжия бяха използвани от руската страна в войната срещу Украина, произведени в Иран. Но всичко това доведе до допълнително засилване на санкциите върху Техеран. И сега остава въпроса дали може да има някакъв обрат. За момента не смятам, че в Вашингтон Джо Байден би направил каквато и да било стъпка в тая посока. Още повече, че до сега неговата администрация не показа някакво желание за сериозна реформа в а, точно тоя елемент на външната им политика. Т.е. те приеха до голяма степен позициите заложени от Доналд Тръмп и продължиха. Има няколко такива направления, в които Администрацията на Джо Байден действа по сходен начин, когато става дума за външната политика. Едното е Латинска Америка. Приеха голяма част от нещата, които е направил Тръмп. Другото е Иран. Тоест, влушаването на отношенията изглежда, че ще продължи и до голяма степен смятам, че то не зависи от това, кой е президент в Техерант. Естествено, предишният президент Рейси беше много твърд в отношението си с Запада. И съответно Джалили се можеше да продължи тази линия. Сега, поне от иранска страна, имаме някаква вратичка, която е отворена за евентуални преговори. В този случай би могло такава стъпка да бъде направена от Европа, но с оглед на ръководството в Европейския съюз, което се оформя, не, нямам предвид тук временното председателство, което е сега в Унгария. Имам предвид новото ръководство на Европейската комисия, новите отговарящи за външната политика. Всичко това ме кара да смятам, че няма да излезе Европа по никакъв начин извън параметрите, които са и заложени от политиката на Вашингтон. И съответно не можем да смятаме, че Европа ще се опита да направи някакви радикални стъпки на подобряване на отношенията с Иран. Все пак, това, което е важно да се отбележи, е, че все още Европа стои в ядерната сделка и се опитва по някакъв начин да контролира събитията, които се развиват в Иран, но не съм убеден, че ще има някакви радикални промени в тая посока. От тук излиза и един друг голям проблем, пред който ще се изправи Пезешкиян и това е проблема с економиката. Защото едва ли можем да смятаме, че при запазването на санкциите, точно този ключов елемент от неговата реформа ще може да бъде проведен. И тогава им остават много малко варианти да се задълбочи още повече сътрудничеството с Китай, евентуално, и да се задълбочи сътрудничеството с Русия, което сами разбирате че няма да доведе до този толкова очакван остър завой. Другият много ключов проблем, който те първа престои да се разреши и който стои пред новия президент на Иран, това е въпроса за войната в Палестина. В днешния ден излезе информация, че Хамаса се съгласили на преговори за примирие, за предаване на Пленниците, включително независимо, че до сега бяха много внимателни в тая посока, явно има някакъв пробив, като освен всичко останало са заявили, че са готови и за временно примирие, без да има изгледи за дългосрочно разрешаване на конфликта, което е наистина много сериозен обрат в тяхната позиция. И тук Теоретично бихме могли да смятаме, че това ще доведе до постепенно затихване на конфликта, но съществува и друга версия, че с така намаляването на напрежението в палестинските територии това ще отвори възможността на Израел да започне евентуално операцията в Ливан, за която говорят от толкова много време. Ако започнат не такова нещо, тогава и Иран. Ще се намеси. Те го обявиха, че ще се намесят. Интересно е новият президент как ще реагира в един такъв момент. Забелязвате, че в този случай за Иран събитията не биха имали никакъв положителен изход. Това е големия проблем. Иранците са в центъра на този конфликт, който е между тях и Израел. И няма как да излязат бързо от него. Съединените щати също до голяма степен ще определят политиката си към Иран възоснова на това, което става в региона. Както забелязвате, в общи линии няма никакви основания да смятаме, че нито Джо Байден, нито Доналд Тръмп ще направят някаква сериозна промяна в подкрепата си за Израел. От такава гледна точка смятам, че поне американският подход към Иран няма изгледи да бъде радикално променен. Другото, което много хора обмислят, това е възможността за евентуален завой и то остър завой от страна на президента Пезешкиян, но това, което трябва да сме наясно е, че той е изключително зависим, както и от върховния духовен лидер, от Лихаменей и така, и от гвардията на ислямската революция. Най-важното нещо, това което ограничава действията на президента в външната политика до голяма степен е Висшият съвет за национална сигурност. Този Висш съвет за национална сигурност включва много хора, които са пряко зависими от ръководството на режима, духовното ръководство. И сега ще ви кажа какви са лицата, които стоят в съвета за национална сигурност. Президента го председателства, освен това началника на вооръжените сили, т.е. това са ви. Гвардията на революцията, министъра на външните работи, министъра на разузнаването, министъра на вътрешните работи, председателя на парламента, представител на върховния лидер и секретаря на съвета, който се назначава от президента. Принципно на пръв поглед изглежда, че президента има достатъчно. Тежест в този съвет, но реално погледнато всичко зависи от решенията на статуквото. И поради тази причина отново не виждам някакви много сериозни сигнали за завои в външната политика. Но от друга страна, те първа ще видим как ще се развият отношенията с Русия и Китай. Защото ако там започнат в Техеран да дават сигнали, че имат желание да преосмислят близкото си сътрудничество с Русия, нямам никакво съмнение, че Вашингтон ще се опита колкото се може по-бързо да се задейства в тая посока. От друга страна, това, което видяхме, е, че един от първите международни лидери, които го поздравиха новият президент на Иран, бе Владимир Путин. И от китайското ръководство също така го поздравиха, което показва, че от страна на Русия и на Китай няма да има никакви основания за промяна на отношенията с Техеран. Всичко зависи от гледната точка на аятолаха и на президента. Самия факт, обаче, че такъв човек, който е с облика на реформатор, стига до мястото на президент, фактически на него му е разрешено да участва, това ме кара да мисля, че може би духовното ръководство в Иран има някакви желания за промяна. И се съобразява, поне се опитва да тушира вътрешно така, социалното напрежение, най-вече, което съществува в Иран. И ако във външната политика ми се струва, че може трудно да се стигне до някакви сериозни обрати, то във вътрешната политика, безспорно, ще има а, такива размествания, като най-вероятно, най-сериозно и осезаемо, нещата ще се променят в посока на социалните свободи, защото Пезешкиян винаги е а, демонстрирал своето желание за намаляване на влиянието на моралната полиция в Иран. От тази гледна точка ще се опита да отвори повече живота на обществото, да се обърне към младите хора, да им даде малко повече светски елемент в страната. Вероятно това ще е една от ключовите стъпки, заради които той влиза. Най-важното, естествено, това, което вълнува всички в Иран е, е економиката, но както разбирате с тази програма, поне за момента както е формулирана, не можем да смятаме, че бързо ще има някаква промяна в економическо отношение. Независимо от това, в социално отношение, ако бъде намалено напрежението, това ще даде своят резултат. Другото, което е обявил Пезешкиян в своята програма, естествено борба с корупцията и подобряване на държавните институции. Нещо, което, както виждате, е световен проблем навсякъде. Другото пак, такъв голям проблем, реформа на съдебната система, трябвало според него тя да е по-независима и по-справедлива и друга част от неговата политика е подобряване на Системата на здравеопазването, където той като вътрешен човек има един съвсем различен поглед и подход и е много вероятно да успее да направи някакви сериозни реформи. Всичко това зависи до голяма степен и от международното положение. За сега няма никакви възможности да смятаме, че ще има голяма промяна. Зависи много от а, това как ще се развият събитията в Близки изток. Като цяло, екипа на Джо Байден там е една друга голяма тема. Вероятно ще направим съвсем скоро видео за това какво става в Демократическата партия, защото трусовете са много сериозни, но те или иначе Джо Байден за сега каза, че само Господ може да го смени и заради това продължава да работи в посока на, на спечелване на изборите, участие в изборите. Неговият екип като президент се мъчи да намери изход в поне един от двата големи конфликта. Най-вероятно все пак за тях ще бъде по-важно от този в Близки изток. И от тази гледна точка а, съществува, макар и много минимална вероятност, а, за подобряване на ситуацията с Иран. Но ако се върне Тръмп, всичко ще се обърне веднага, както е било преди това. Защото, пак подчертавам, Тръмп беше този, който започна сериозния натиск върху Иран и поне до момента от неговите изказвания се смята, може да се смята, че той ще продължи да действа по същия начертан път. От тази гледна точка ситуацията в Иран изглежда сложна. Не можем да смятаме, че независимо, че реформатора взе властта, ще има някакви кардинални промени. Но от друга страна, винаги може хората да се надяват на нещо по-добро, поне в социалната сфера, поне в сферата на свободата на изразяване, колкото може да я има в една подобна държава. Смятам, че ще видим някакви значими промени в близко бъдеще, а те първа ще наблюдаваме и процесите в международен аспект. За сега Иран по-скоро няма избор. За това да излезе от съюза с Русия и Китай, но може да се опита да ограничи по някакъв начин връзките си. Всичко, както ви казвам, зависи от позицията на Аятолаха и на статуквото във властта. Не мога за сега да кажа, че тя е променена, но те първа ще трябва да следим в каква посока се развива всичко. Благодаря ви, че бяхте с нас. Гледайте и другите ни клипове, които ще излезат съвсем скоро и за Франция, и за НАТО, и въобще по всичките тези теми. До скоро.